Как ще се развият вашите взаимоотношения в рамките на един месец? По Слънцето ясно ни се показва, че ще има раздвижване и вече по-ясна посока за развитие на вашите взаимоотношения, по отношение на това да бъде тя по-лека, по-позитивна, с по-добра енергия между вас двамата. И двамата го искате, значи ще стане. Глупак обаче говори за неочаквано приближаване на този човек към теб. Ти изобщо даже няма и да предположиш, че той ще се появи от някъде. Недейно ще бъде абсолютно всичкото това нещо. Естествено в негова природа е това. Все едно нищо не се е случило, все едно е бил за хляб, така да се каже. Се опита е така лекичко да се промъкне и отново да влезе в взаимоотношения с теб. Той знае, че неговата поява на тебе ще ти даде много голямо щастие, както и за него ще бъде много щастие, което говори с Слънцето. До един месец картите показват раздвижване на ситуацията между вас и изясняване, може би, на някакъв въпрос, който искате да изясните във връзка с вашите взаимоотношения. Но този човек все още продължава да пази своите граници и не бърза да разкрива абсолютно всичко. Има желание да защити тази връзка, но не бърза да се отпусне напълно.